Иван, е тежко поражение от Вадуц. Смяташ ли, че ще успеете да се вдигнете за реванша? В крайна сметка първата част мина, има и втора. Аз вярвам, че ще се дигнем. Наистина тежка загуба днес. Първото по време играхме изключително слабо. Второто се опитахме да променим нещата в нашата полза, но не беше достатъчно. Имахме някои положения, но успяхме да отбележим. Ако бях вкарал гол, ще е по-различно, но вярвам, че има силите и нашия отбор ще успе да отстрани Вадуц. И с какво ви изненадаха домакините, като по наше мнение до голям степен и заслужена е победата? Напълно заслужено ми победиха днес, не заслужавахме да спечелим този матч. Не знам, не мисля, че сме изненадали с нещо, имах така добър удар далеч, нямаха дори положение, но като че ли бяха по-мобилизирани, играха с по-голямо желание. Защо част от играчите, не те визирам теб, не защото правим интервю, защото така мисля, но част от играчите аз поне не видях някакво особено желание? Някакъв проблем има или защо така? Няма проблем в отбора, имаме една седмица, в която да събереме всичките. Не знам по какъв начин ще го направим, но трябва да излезнем и да дадем всичко от себе си, защото така не може да играем. Господин Роси каза, че не може да става дума за срам тази загуба. Срам било за този, който краде, но въпреки това неприятна загуба. Вярва, че отбора може да се дигне, според тея какво трябва да направи. И на нас ни се стори, че така доста отбор имаше доста сериозни проблеми в организирането на голови положения. Ами, първото, което е, трябва да играем като отбор. Днес мисля, че това не се получи в голяма степен. Трябва да си помагаме, който направи грешка, другия да се притича на помощ. Само така мога да успеем. По друг начин няма как. Трябва да се вдигнем заедно. И вярвам, че ще успеем.